Норвегия предаде дипломатически документи на палестинския премиер като последна стъпка към признаването на независима палестинска държава. Ирландия и Испания заедно с Норвегия поеха ангажимент за признаване на палестинска държава историческа стъпка, която засилва изолацията на Израел повече от 7 месеца след началото на войната му срещу Хамас в Газа. Предаването на документите от норвежкия министр на външните работи Еспен Барт Ейде на премиера беше направено в Бруксел, където Мохамат Мустафа ще се срещне извъншните министри на страните от Европейския съюз и високопоставени служители на Съюза, за да набере подкрепа за палестинците. Самата Норвегия не е част от 27-членния блок. Признанието означава много за нас. Най-важното нещо, което всеки може да направи за палестинския народ, е да го признае за независим, стойностен народ в този регион. Така допринася за мирния живот на всички негови деца и население. Така че това е голяма сделка за нас. Дипломатическият ход на Осло, Мадрид и Дъблин е силен импулс на подкрепата за палестинските официални лица, които от десетилетия се стремят да създадат държава със столица в източен Ярусалим, в западния бряг и в явицата Газа. Територии, които Израел завзе през войната в Близкият изток през 1967 година и все още контролира. Официалното признаване от страна на Норвегия, Испания и Ирландия, които имат приятелски отношения както с израелците, така и с палестинците, като отдавна се застъпват за създаването на палестинска държава, е планирано за вторник, 28 май. Около 140 държави, повече от две трети от Организацията на Обединените нации, признават палестинската държава но мнозинството от 27-те държави от Европейския съюз все още не го прави.